Арда срещу Ботев Враца. Тук обаче нещата далеч не са гарантирани с началото на съдийския сигнал. С известно забавяне. Все пак началото на тази среща е дадено. Черно море срещу Берое. Панайотов отново е с лентата в отсъствието на Даниел Димов. Той на резервната скамейка, но все пак не попадна сред титулярите. Мазир Сула сега с възможност за удар. Топката е в страни от вратата, но е последвало и спасяване на Родриго Ачинели, така че без кой знае колко много да му мисли. При от малко по-далечна дистанция той реши да шутира. Получават по-скоро титулярно място от наставника на старозагорци, нещо заради което бяха обвинявани в ръководството на Берое от началото на сезона, че не се дава шанс. Грешка този път на капитана Жорди Говея и възможност за Васил Панайотов към Виктор Попов. Той ще успее да достигне топката отново Васил Панайотов. Пабло Гарсия с удар срещу Мазир Сулай. Възможност старозагорци за да задържат топката. Това не се случи. Шанс за Черно море. Отново удар. Берое губи твърде рано топката. Виктор Попов ще търси ли центриране. Той ето го неговото подаване. Към Пашеко. Удар с глава право във вратаря. Добре се представи Лучано Сквадроне в отбрана. И пореден шанс за Политино. Много хубав фин вече в наказателното поле. Футболиста на Берое. Шут в ръцете на Иван Дюгеров. Този път далечен удар, който преминава над вратата. Алекс Фернандес. Късмет за Родриго Ачинели. Остава на тревата обаче вратаря на Берое. Пабло Гарсия с добра игра в средата на терена. Успя да запази топката в свое притежание и след това отново тя да бъде пратена надясно до спаза Черно море. Без никакви колебания Станимир Тренчев посочи бялата точка. Така дуспата е потвърдена, доколкото разбираме от колегите, така че е възможно за Черно море да открие резултата в 43-та минута. Ако бъде реализирано попадение, ще бъде записано то. Атанас Илиев обикновено с много сила и търси горните ги на вратата на съперника. Сега удар по средата, който влиза във вратата. 1-0 за Черно море. Атанас Илиев отново сред голмайсторите за моряците. От резервната скамейка на Черно море успя Ачинели да улови ъгъла, но Атанас Илиев бе избрал да прати топката точно там, където не може вратаря на Берое да се намеси. Грозни сцени между футболистите. Веднага жълтия картон е в ръката на Станимир Тренчев. Един за Жорди Говей, един за Алекс Фернандес. Със сигурност двамата ще имат възможност по футболен начин да продължат. Много Каскардо. Зад топката, ето го и неговото центриране. Удар с глава! Топката преминава много-много опасно. Направи почти 70% притежание на топката през първото по време. Началото сега е именно за моряците от центъра. Иван Дюгеров е на вратата. Виктор Попов, Живко Атанасов, Владко Друбаров, Александър Василев, Васил Панайотов, Пабло Гарсия, Алекс Фернандес, Мазир Сула, Едгар Пашеко и Атанас Илиев. Са 11-те за Черно море. Сега Васил Панайотов в наказателното поле. Опит за подаване, технично отиграване. 2-0 за Черно море. 23 секунди от началото на второто полувреме. И резултата вече е 2-0 с попадението на Едгар Пашеко. Много добра комбинация отново Васил Панайото с изключителна работа в атаката на своя тим. Атанас Илиев с пета много-много добре. Продължи топката, сякаш знаеше къде се намира Мазир Сула в тази ситуация и за осмицата на Черно море. Просто не остана нищо друго. Освен с мощен шут, висока преса, почти до наказателното поле на Берое. Центриране на Виктор Попов, който е изчистено. Живко Атанасов. Пабло Гарсия. Удар на Пабло Гарсия. Не особено силен, за да застраши вратата на Ачинели. Късо изпълнение Сула.
до неговото центриране, изчистена топката с глава. Въпреки това удар, Атанас Илиев е в засада, може би праща топката в мрежата, но след това по най-бързия начин бе вдигнат и Тодоров. Още веднъж ситуацията, отдалечния удар с няколко метра, Атанас Илиев закъсня просто с изтеглянето си. Добре запази равновесие, след това и търси Селесте шанс за Берое. Топката е продължена надясно. Възможност за Старозагорци. Отново спасяване на Иван Дюгеров. Мислите от Старозагорци, че ще загубят тази среща. Тук извеждащо подаване за Исмаил Иса. Към този момент засада няма. Иса не успя да оцели вратата. Флага на арбитъра остава ниско долу. Абсолютно никаква засада на Исмаил Иса. Тук гледаме дали има спасяване. По-скоро да. Много, много екзалтирани от представянето на техните любимци. Край на матча. Черноморе победи Берое с 2-0.